Спам. Поставя YouTube, сега ще снимаме Skywars с... Как ти беше името? Каротен PvP. Ай сега Skywars. Къде си? Ай пито в описанието. Ето ме, ай. Здрасти. Аре, скина ми издейски, Аре, сървър е прего. Ти скочи. Да. Джинай ти. Бати стъклата са ми невидими и то те черпак и гати. Тя да го смена. Не господи. О ма голда непълките имат лица. Гати. Ти след диамантен меч. Аз само бутушки в първи чест. Ямайро. Аз имам 2 диамантени меча. Ако се срещаш, ще дам да видя. Ням ни ендер перли. Оф, аз хич не съм оборудван. Той е аз. Дай да видя. Ти имаш ли ендер перли? Не. Не. Това е яко тъп. Аз ще дам един диамантен меч. Аз тръгвам към средата. С какво? За... Купчета. Да, такива. Камен. И потегли. Нека ме цели. Аз пътувам. А ти? Не това ме целят. Не бе. Мен ме целят от фокусни или не страни. Не съм мога да падна. Сега ще нападам. Така кога му цели. Аре бе, женска. Ти се биеш вече вътре. Убих я. Аз идвам също. Паднах. Верно ли? Да. Ще ми чакаш ли? Да. Ти почни. Добре. Не, бият ме. Не, падна. Значи имаме още малко време. 5 секунди, бързо скачай! 3, 2, Скачи. 1. Yes! Заедно сме, напиши нещо. Майко, вишката им поводява. Аз ще сменя течер пак. Аз пак обсто. Ето ти имаш 2 течер пак или 3. 4. Смени си ги. Смених си ги вече. С кой си? С по-къде е реално. Знам го, това аз ти го пратих. Не, да, ти повечето ми ги прати. Мага! Дърпирата ми се мърда. Не батите се пак. Аз съм целия айрон. Задни панталонки ще их. Ще вреш. Убих един. Още някой. Ще вие. Ако наши едно. Аз ще имам средата. Аз първо ще взема чисто моя. Но ще ги взел вече. Никой ме стреля. Хице. Гати, успорвата игра.
Вие отиде ли към средата? Аз съм вече на... Еле, някакъв. Мри, бе. Ай, тук двама са ми. Ай, килнак един. Други ще мре, другия мри. Умрах. Аз ще гледам. Тук сме 5, още един дойде. Еле. Къде си? Гледай, аз тук всичките ли ги скилих? Гледай как ги киля. Абе, Ица, ти не си с мене. Как така? Не си с мене. Аз килнах още един. Не си с мене. То само няколко останах. Колко застава? Трима. О май гъй, я скочи. Да. Ти не си с мене. Ама ще съм уин. Добре, играй, аз с такова. Ай, дойдем. Мъж. Ще дойда твоята. Она в някакъв сървър ми викат Kill Aura. Ай, то килнах. Колко остана? Аз и някой си. Окей, кажи като си готов, аз да умирам. Ей, де сте, дайте. То там се покрил. Имаш ли търпело? Имам 9. Ми ходи го уби. Ами ще чека. Да там е, ще минае. Не, паднах. Умирам. И аз умрех. Чай ме. Ти мен чакай. Ти скочи ли? Не, Къде са? Аз тръгвам там, де се скача. ай, 3, Не, аз се видях чак. 3. 2, 1, сега. Още ли снимаш? Да? Къде си? Я дам си нещо. Джуйнах е сега да те видях. Дам си и кажи така на ютуба. Е така. О, това е на мапа, де има неща. Охо, тук са най-готини. Първият чест цел дъмъл е нечегната броня. Не. Аз нямам броня. 1 лък, леле, горни. Това ми е любимото. Хляб. Колко е напред ли имаш? За сега една, защо? Вече 2. Да се телепортирам ли до едно? Вече отивам в средата. Аз съм на средата. Аз се. Стига да те убия. Аз имам хубави неща. Шкия. Мри, бе. Дойде ли някой? Но не трябва да стрели. Аз имам хубави неща. Ама тук ти пропусна чак на че. Нас идва някой. Бой! Къде? Ето. Ще ме блъсне. Блъсне го ти. Където? Он сам се скочи. Палник. Где? Тия прав са тим. Някакво цели. Искай да скочим на уния. Не, пази тука. Вечния територия. Никой не пускаме. Така ще ги избиваме. То сме 7, бе. И наши... Ева да си дам честплей. Дъма е чакнато. Къде? Тук имам панталонки. Не ви даде. Дадох Не ти? е дъма. Дъма са! Да. О, ма гъ. Бие, бе. Аз ще хода да бия. Нас е! Зад нас! То не беше ли? Един, че вярвам, той не умре ли? Той има флай.